Днешното видео съм отредил на басовете. Също така в днешното видео ще разберем кой ще спечели обещаната в клипът от Златната река микроклатушка. Лаки, разписахме първата штука на деня. Някакви зъби. Ето това чудо на техниката. Здравейте, приятели! Аз съм Рамис, а вие гледате Fishing Files. Днешното видео съм отредил на басовете. Това е един нов за нашата страна инвазивен вид и неговото място в нашите водоеми е съмнително. Но аз, като един запален спинингист, го приветствам и приветствам неговото присъствие с отворени ръце. Темата е обширна и като цел номер едно за спортен риболов, може да се учи много. Също така в днешното видео ще разберем кой ще спечели обещаната в клипът от Златната река микроклатушка. Освен това ще ви покажа един не до там успешен риболов, но за сметка на това много поучителен с моя приятел Митко, който също много обича тези зелени рибки. Разбира се, няма да мине и без падане. А на края на видеото ще поговорим и ще ви покажа примамките, които използвахме в този риболов, както и тези, които възнамерявам да използвам в идния сезон. При риболова на бас има множество примамки и множество техники и тактики, които човек може да използва и тяхното освояване просто може да отнеме един цял човешки живот. За сметка на това, аз съм решил много сериозно да натисна тази тема и ще ви покажа с какво ще започна. А сега ви пожелавам приятно гледане. Виж какво е това? Чирлич. Да, торен. Бомба. Това не е жабката, не е нужна обаче. На кое? На жабката? Да. А. Ето това прозорица обаче не мога да налапа. Е, значи това ще му дойде като бомбонче. Много са крехки тия и още докато са в плика са се накъсали. Да, и направо това е единствения здрав къде. Е, там викаш. Иначе си искат едни големи черви. Искат си едни големи черви, има такива. Ма не, трябва да е... Е, така, е такъв черви. Имаш? Моля? Ти точно такъв имаш. Да, ще го изгуба сигурно. Е, да, точно както трябва да. Лаки. Абе, ти шом с мултипликатор ловиш, нали? Подготвен си. Малко ще тази идея бъде. Да, ясно ми стана. А, повече си ли някой? А тия какви са? Китайски. Китайски ли са? Да. Перфектно, значи. И това добре си го направил. Ти плотнения за... Или провод. Нали? Да. Е, перфектно. Не ги ли мяташ? Първо, сега пак сложих червя, ама един малко като на път. Да, този викаш малко голям, а? Себе се струва, че е голям, макар че гледам на тиги ловът. Не, принцип е перфектен, обаче не знам дали големите са още нещо активни. Да, слагам си го в джоба, после ще го върна. Сега да не го загуба, нали? Разписахме първата штука на деня. Готин е. Леле, тази съвсем за аквариум. Е, да забием едно фото. Не, мисля, че не съм вършал по-малко принцип. Леле, чакай. Майк да пайк. Чакай сега, куку. Това направо не го очаквах. Водата е много топла. Да, много. Черве е излезнал ловист. Не, викам излезнал ловист. А ето, че дойде време да разберем кой ще спечели микроклатушката, с която лових кленчетата от Златната река. За тази цел сме извадили верния ни Random Comment Picker, в който поставяме линка, който вече съм копирал от съответния клип. Филтрирам дублиращите се абонати, за да може да дадем равен шанс на всички и изкарваме коментарите. Коментарите са 99. Много ви благодаря за тях, благодаря ви за това, че гледате моите клипове и се надявам да ви харесват поне толкова, доколкото на мен да ги правя. Започваме да джуркаме. И победителят е Петър Дилчев. Дано я спечеля аз. Ми Пепка, спечеля. Благодаря ти много. Свържи се с мене, аз ще оставя един коментар под твоя коментар, така че да можеш да си я получиш. А сега се връщаме отново на басовия гьол. Тук с проходилка ще е много интересно обаче. Точно за такива места. Не е то. Даже и да стигнеш до нея, брат, ти ще... Да. Папури, дървета, няма как да фърши. Еми това е това черви, където ми го даде, нали, дете в мене. Го меташ там пред... Това и го оставяш долу. Леко го, тако. Те са такива риби, че идва и седи и го гледа известно време. Да. И гледа. Хвърлям,
седа ти дяпат. Да. И оставам го, без да го дърпам, само го оставам да пътува, да. В един момент решава тия глава. Точно така става, да. Мръднеш ли го? Да. Отказва се. Отказва се, да. Ти басовете са много интересни. Аз много ги харесвам. Интересно, истината очаквах да дърпат една идея повече. Ами може би нарано, човек. То падна температурата тия дни, нали? Най-вероятно има нещо общо. Не съм фащал голям. Там, там нещата могат да са различни, ама тия до този размер не... По принцип, в, като почне да пада температурата, започват големите. Като цяло, нали, в щатите става просто. Да. Да. Но да, ако започнем да ги виждаме, нали, малките, ще трябва да потръгне. Да, по-лесно, ако не, да знаеш къде да фърлиш. Да, да. Те тия са пет такива, че те трябва да му фърлиш до него. Да. Ще не го видях този ръб. Всеки път се пребивам, човек. Да, да, направо нещо стъпи грешно. А, тук такова има. А, има. Така ли? О, я гледай, верно. Чисто менте. Да, бе, 100%. Китайска работа. Не се фърла и тук. Иначе виж какво прави. Е сега като го сложа е така на лаки, нали? Сега ще го виж, гледай. Виждаш ли? Да. Брутално е принципно. Това ако го види, не мога му стои. Да, не, нещо и не. А това къде викаш, че се преджопва, къде е? Дето викаш, че се преджопва? Е, там да. Има, там... Да, да, защото некъде където е слънцето, може би пък също и от другата страна. Дали да не отидем там? Искаш ли? Защото мисля, че слънцето ще е това, което ще промени нещата. Какво? Така ли? Аз сложих едно друго, ама пак става. Я? Дай да ги препоцкам. Аха. Да, да. От те са няколко. И слънчаци има. Един-два младец се въртат тук, не искат въобще. Бата пред устата му минава и не става. Направо не знам. За малко му взех вниманието, аба. Вижте, да. Не. Там много се дърпат, бата. Го, там няма да се бих. Его е... Да, пред мен е. Двойки се не бат. Не. А тия по принцип би трябвало да взимат и даже са няколко бройки и те като цяло ги изнервя конкуренците. Вижте, идва пред те. Оу! Да, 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 тя... Май ми видя при мамката. Къде отиде? Навътре. Изчезна ли нека? Mm. Да, да, видях я. Явно съжителстват добре. А, тук изглежда подходящо. Пробвам това големия силикон. Но ти да викаш, наистина трябва да е по-меко, в принцип. Малко е кораф. Да, трябва да му се мятат хубаво това. Я че върши рапа, да? Охо! Ей, бра! Ева от. Нарачите. Направо тръгна настрани. Да, да, видях. Бра. На дъното ли го взе или не? Не, горе. То тук изглежда най-подходящо, в принцип. Миналия път, тук, тук няма къде, там от близко. Да. Така ли? Да. Ама всеки път се опитвам на всякъде. Е, разбира се. То де-факто въобще не стига до дъното. О? Въобще не стига до дъното. Не. Стига. Чакай да ти взема един от там. Е там, нали? Ииии! Да кой си го може, си го може. Супер е. Браво. Няма как го лапна. Някакви зъби ме. Браво са. Познали? Оп, браво бе. Еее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 еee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 e
Искаш едно фураж. Ми, ти на офсет нали го слагаш? Да. Да. Офи това да е. Да видим пък може. Ти си без тежест, нали? Не. Аз... Служих някаква тежест, може би там ми е проблема в принцип. Значи
по-лесно се хвърля, по-лесно се води, обаче много бързо бяга надолу. Оп. Ех, майка му стара. Бяга. Направо го усетих по линията. Много хубаво ходят да направо повежда. На потъването обаче. Да, а, какво беше това, бе? Проверика някаква. Да, бе, нещо се случи тук. Е, там, значи... Ще взема това и да провериш. Нещо не се... Побъцкват ме. Побъцкват ме. Да, да, явно трябва. Да, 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 да. Да, на... Аха, браво, бе. По-малата, но как си не знам. Има няколко поколения тук вече. Да, да. Едините са големи, като в Умайзери, ма са малко бройки. Да. Обаче е тията гледам бая са познати. Нещо им е, малко им е куката, дето съм служил. За съжаление, батерията на камерата ми падна точно преди да залова и аз един от зелените бандити, който беше със сходен размер като тези, които хващаше ми така. Понеже наистина много ги харесвам и съм решил да им отделя сериозно внимание през идния сезон, подготовката започва от сега. Приманките, които използвахме в този риболов, са следните. Това е едно раче на Crazy Fish, модел Nimble, в размер 4 см. Много интересна приманка и много интересно раче и честно казано, за малките или по-малките размери басове сработи чудесно. Митака, както и аз разбира се, ги слагахме на офсетни куки, аз без с утежнение, а той без утежнение и може би разликата в успеваемостта беше именно точно там, че той използваше офсетна кука без джиг глава. Другото интересно нещо беше този червей, който той всъщност ми подари. Това е така наречения лаки монтаж, който той много хитро беше направил, е направил с две водопроводни уплътнения и честно казано изглежда чудесно. Червият е китайски според неговите думи и играта му не е особено добра. Поради тази причина аз през предстоящия сезон съм решил да използвам нещо малко по-интересно. А именно червей на Rapture, който е с размер 5,5 инча и е една идея по-дълъг. За сметка на това е доста по-пластичен. Червият възнамерявам да използвам по няколко начина, като разбира се единия е така наречения лаки монтаж. Другия е би било възможно да бъде с офсет на кука или ето такава. Куката не е достатъчно голяма, просто демонстративна. Може да бъде нанизано по няколко различни начина. Сега има различни видове монтажи, с които искам да експериментирам като Каролина Рик, Тексас Рик и така нататък. Но ето това е най-обикновен монтаж на офсет на кука. Друго интересно нещо, с което възнамерявам да се опитвам, е също така тази примамка Devil Crawl на Rapture, която е в размер от 3,4 инча. Разбира се, също може да бъде монтирана по всевъзможни начини, на офсетни куки, Каролина, пак казвам, или Texas Rig. Още нещо, което възнамерявам да използвам през идния сезон е ето това чудо на техниката. Това е един бас джик на Rapture, или както някои го наричат hair jig, rubber jig или както го познавате. Състои се от много остра кука с jig глава, която е с тежест 10 грама и също така weed guard или пазач от водорасли, за да може да го прокарваме през по-опразните места. Сега този jig може да се използва както го виждате по този начин, но аз лично бих го използвал с така наречения трейлър или друга силиконова примамка, която се нанизва ето тук на куката и го допълва. Това, което аз възнамерявам да правя е с тази примамка. Това е небезизвестната Swing Impact на Kitec в размер 3,5 инча и това нещо се нанизва последния начин. Както най-обикновена джиг глава бихме поставили. Нанизваме го така, че да влезне цялото. Сега нали не е най-доброто нещо, което мога да направя, разбира се, но схващате идеята. И това нещо просто първо минава през водораслите, второ създава допълнителна атрактивност за басовете. Примамките, които възнамерявам да използвам пред предстоящите сезони, които току-що ви показах, може да намерите в онлайн магазина на Fishing Files, като аз ще оставя линкове за тях в описанието на този клип. Надявам се това видео да ви хареса. За в бъдеще ще се постарая да бъда все по-информативен и по-полезен за вас. Ако не сте се абонирали за канала, помислете дали да не го направите. Аз бях Рамис, вие гледахте Fishing Files.
и до нови срещи. Чао!